Тук са. Аз ги много харесах. Мънички такива мишленца. Боливийски. Маймунче. Май едва съм се оправила с тази каша. Тя Люси каза, че тя сега пак и тя се оглушила. Да. Добре, тя Люси, сега като тия се заминаха, да ми кажа, има други къщи. Не знам, няма много работа. Няма много работа. Не искали да те водят да кажа. Да? Недалече. Недалече. Да далече първо. Тя как ще дойде тя? Роза ще иска в 8. Няма как да стане. Тя трябва да стане в 6. Тя има 1 час и нещо в път. Pourquoi il a personne? Вземи нещо. Еми, капни. Да дължи вода. Аз капнах това от нерви. Единствено, ако искаш. Бифана, то е бифана. Бифана. То е спилешко, чикен. Чинчбургер. Тия нямат ли машинки? Имат машинки, е тук да ги гледаш. На машинката ги гледай. Тук ги гледаш на машинката.